Здравейте на слушателите на Радио Милениум. Намираме се в броени минути след участието на група Ice Cream в Добрич. Здравейте! Много ви е приятно. Здравейте! Как сте? Какво ново при група Ice Cream? С какво ще зарадвате вашите фенове? Готвите ли някой нов хит? Да, разбира се. Ние не спираме да работим. Сега в момента работим по ремикса на Захир. Така ли? Точно в момента не работим по ремикса на Захир. Но по принцип в близкия месец така това се занимаваме, както с новата ни песен, която вероятно ще пуснем март месец. Имате много фенове от ефира на нашото радио. Затова организирахме интервюто, тъй като те го чакат с огромно нетърпение. Вашата група е в музикалното пространство доста отдавна, от 1997 година, обаче от тогава до сега имате много промени. Официалното ви завършване е през 2012 с вече са много хитове и много различни и много нестандартни разчупени парчетата. Кои са Ice Cream по-настоящем? Бихте се представили на нашите слушатели? Там е Айса. Да. Ето го, камерата го намери. Фокус. Микрофона ме оцели. Тук е Елена. Аз съм Монти. Има и един Виктор, той обаче не е с нас сега. И общо взето това е група Ice Cream към момента. И това беше друго там от въпроса. Всъщност 2012 тайната на нашия, така да се каже в кавички, успех е, че почнахме да работим с Бай Иван от Горно. Това шега се. Такъв момент настана, дете случиха нещата. Елена, Екзодик, казвам ли се? Близнаци. Това винаги е било интересно, защото едната Елена е една, другата Елена е друга, винаги сме с две Елени и това е ужасно. Не вижда интересно. Даже каза с едното око виждам малки букви, с другото ти си Зодик близнаци. Просто може да съм късогледен. Горе-долу това е тайната на успеха. Всъщност ние, според хората, имаме едно момиче в групата. Ние реално имаме две момичета в групата. Защото близнаци винаги има да, абсолютно. Абсолютно. Така че това е едно от разковничетата на нашото развитие. Но успеха, че имате не една-две жени в групата. Да. Аз много се развиваме в това отношение, в музикално, защото той се занимава с писането на музиката и почна много да експериментира, много да ни изненадва. За всяка изминала песен, между другото, все има нещо, с което така да ви... Но той също може да говори, аз съм го чувал. Да, аз в момента му правя комплименти и той трябва да мълчи. Не, аз да видя какво ще кажеш, защото ми е приятно като... Като говорят хубави неща за един човек, той слуша, какво да прави, да? Да, аз съм между другото, освен че много се разви музикално и сценично поведение, стана много така енергично, живо. Да, много се раздава, много готин човек, Айса. Как му определяш като ментално, какъв беше? Нестабилен. Не, ментално дисорганизиран, това е много важно. Взете си свободния електро. Точно така, деца вика, Айса на сцена като развързан и така, общо. А още нещо иска да кажа, но ми обягна, чакай, ето тук. Пак ме подмини, изпусна се. Още нещо иска да кажа, ще го кажа като дойде. И може да се разви в текстовете си. О, мами, направо. О, вау. Текстовете са супер оригинални, точно младежки, ориентирани към младежката аудитория. Но кефи, това е, всеки говори за другите понеже. Ай, скажи нещо за Елена. Фабричен модел. В началото името на групата е трябвало да бъде Ice Cream, аз кръщя преди години. Нали, за какво сте искали да кръщите? Срещу кое сте негодували? Ай се да кажа, това е един от основателите. Не, истината е, че не можехме да измислим по-добро име. Не, шегувам се. Идеята беше, както всеки един млад човек, всеки иска да бъде чут. Не сме влагали чак такова специално някакъв смисъл. И с кефи ни как звучи. И хората го прекръстиха, защото явно тях им е звучало... То наистина звучи еднакво. Ice Cream. Истината е, че ние дори не се бяхме сетили.
Вчера някой ме пита, вие как стигнахте през преди тия преспи до тук? Ние сме го па изкриме, вие нормално ли сте? За колата ни е бързо призрак. Аз си говорих преди интервюто, че един от въпросите ще бъде времето и как сме стигнали до тук. Извинявам се. Това сме преживяли. Нищо да ти добре влезе точно в тази. Точно добре. Истината е, че си купихме частен самолет. Значи добре си развива бизнеса, що не частен самолет вече. Да, и сега преди всеки концерт си построяваме летище във всеки град, за да може да кацнем там. Само, че тук в Добрича го построихме и го затрупи. И това не може да го видите. Ние с Ценцо го направихме. Кога според вас една песен става хит? В смисъл, кое е най-важно за вас, когато творите хита? Музиката, текста, хореографията? Хит. Какво определя дали една песен? Хит за мен е самото понятие. Означава, че е масово популярна песен. И за нас единствената цел е искаме хората да харесват това, което правим, тъй като ние самите го харесваме и другото, какво да ти кажа, не ни интересува особено. Щом сме докоснали хората по някакъв начин, това е достатъчно за нас. Било той еротичен, в смисъл, важно да се докосва. Да. Една песен става хит, като отида до халите си купа банички и на някой му звънне телефона с тази песен. После като се прибера гори от съседния блок има партия, на което се е пуснали тази песен и накрая като тръгнем някъде и по радиото пуснат, значи вече разбираш, че тя е хит, защото тя е навсякъде, това правим песен хит. А иначе ние можем да си правим песенчки от сутрин до вечер. Да, но въпросът е да се слушат, а вашата музика в момента е най-популярна в България. За което сме много благодарни. Наистина песните се запяват и са... Това е предимство да кажеш 2 тона, какво искаш? Да, наистина. Когато сте на сцената по участие, какво би ще правите свободното време? Ако има такова. Аз се обичам обикновено или да се парзанам по колене на сцената, или да подскачам върху някой стол, маса или каквото там има. Напоследък, понеже почва да има така повече хора, не мога да си хвана нито една маса, нито един бар няма свободен. Ще си нося вече с мене. Не подели какво правим в свободното време, когато не сме на сцена. Нали? Звучи странно в свободното си време, да слушаш по маси. И по барове, не мога да си ги падеш. Абе, честно казвам се да слушах първото изречение. Добре, дай сега. Свободното Сега време. кажи свободното време. Свободното време обичам да прекарвам с правенето на нови песни и да работя върху проекта на групата. Алелуя! Обичам да гледам сериалчета, обичам БГ сериали много. Харесвам българското кино, харесвам и чуждото кино. Аз свободното си време нямам такова, много работя, имам страшно много работа. Или почнахме на биляр в кинце, нали? Да, скинест. Шегувам се. Свободното време, обикновено аз лично го ползвам да поспивам. Така, винаги си отделям едни 13-15 часа в седмицата, в които спа. Това е свободното време. На ден по 16 часа. Наистина, защото така ни завъртяха напоследък обстоятелствата, че нямаме почти никакво свободно време, а когато е такова, обикновено го доверяваме тримата в някакъв творчески процес или работа. Да, в смисъл имаме най-често разговори помежду си. Ало, ай, Сели, какво правите? И нищо, добре, аре се виждаме да почваме да работим, нали? В смисъл, най-накрая нищо не правим, нали? Защото... Когато е нищо, се видим да свършим нещо. Сега в така фаза от живота сме, тъкно сме свършили училище и е много напрегнато, много там трябва да се правиш за живота, нали? Еми, не, между другото, аз до година съм абитурент. Костюм ще шием, значи. Мога да отразим събитието, ако желаете. Може да се дойде, няма Само, проблем. че трябваше да е дари 10-12 години. Не се издавай кога. Сега ще ти. Чувствате ли се известни вече, до известна степен? Има ли сте 15 минути слава? Известните 15 минути, които всеки изпълнител може да преживява по някое време. Да ти кажа, Кариерата. долу магазинерка под блока ме познава. Ако е някакъв фактор. Аз чувствам много известен. Оня ден минахме през... Пътувахме за някъде
и имаше един дядо с кози по улицата. Минахме, всички кози взеха да блеят. До една. Си. Щом до там сме стигнали, смете и за какво става дума. Аз изобщо не се чувствам известна. Между другото сме известни от 14 минути. Ако продължи още една минута, ще държа отговорна, не знаеш. Шегувам се. Не се чувствам изобщо известни. Познават и някакви хора. Мен често ми случва някой така, то дебели от айска има вина. Случат се хората, говорят такова. В смисъл, нормално е това. Давате по телевизията, давате по радиото, в смисъл. Като сме тримата, или в каква комбинация сме. Да, когато сме всички заедно или така някаква част от нас, не поединично, разпознават повече. Заговарят на нас. Да, последното нещо, което се случва напоследък, такова си, така си обикаляме някой път по магазините и веднага си пускат наши парчета. Много странно смисъл, защото поглеждаме си, се чуваме дали смисъл е нарочно, което малко странно се чувствам, наистина. Като влезнете в магазина и хоп, пускат хита. Да, случва се няколко пъти и е малко дискомфортно. Дай погледнеш, мен пък ми е много приятно и веднага поглеждам продавачката и тя. Да, си пада луди много. Все едно. И се усмихват така. Да. Супер яко, нека пуска, даже сега като пусаме новата песен, сме се разбрали да обиколим всички магазини, молове да могат да я пускат, не поведнъж. В смисъл трябва да се въртат песни. Разбира се, да. Кой е във връзка с последния хит? Какво е Захир за Айскрим? Кое ви е не знам, то Захир се свързва с това, което е написано текста, но все пак. За тебе какво е Захир? Ти как го разбираш? Как го разбирам? Състояние на най-висше удовлетворение. Много добре си усетила нещата. Нали? Това е едно от нещата, които сме вложили в Захир. Едно състояние на духа, което е извън контрола на човека и на съзнанието и просто да ви взема и те праща някъде. Някои хора му казват облаците, други хора му казват завитките. Всеки е различно. Да. Други му казват бело вино и така. Да, може с бялото вино. За какво мечтаете? Да може да правим това, което правим в момента, поне аз лично, тъй като ние от доста време се занимаваме с това нещо. И по някакъв начин, когато имаш удовлетворение и почваш, както Монти казва, да си копаеме бустанчето. Никога не съм беше в бустанчето, да си го гледаме само ние. Почваме в едно стрипче. Да, кърджалийска специална, една с тънки сенки. Това беше първата лето сега, помниш? Сега имаме бустантен дека. Аз освен за това, за което аз се мечтая, защото аз си мечтая и за това си мечтая хората в България, всички хора, да спрат да бъдат толкова негативни един към друг. Изгуби се уважението между хората и това да разчиташ, че срещу тебе има други човешки същества. Всички си мерят нещо, мразят се за нещо, говорят си за гърбовете. Аз си мечтая това да спре. Най-лошото е, че колкото е до голяма степен, колкото е при хората до голяма степен и при другите хора, ние тук в тия среди, много мраза, много негативизъм, много завист, смисъл. Аз ще им кажа на всички тия хора, дето са толкова мразещи и негативни, че ние, да, сега сме някаква популярност, имаме някакви хора ни слушат, нещо сме постигнали, но ние не сме били така винаги, ние сме били много надолу в ниските нива на музиката и никога не сме си позволявали да мразим някакви хора, винаги сме били с уважение към тия, които са постигали нещо и са работили и са развивали музиката, защото това е цикъл и благодарение на тия хора, дето са направили успешен хит, албум, песен, турне и такива неща, благодарение на тях се създава тази култура и музиката се развива. И това дава шанс да дойдат следващите, да дойдат и следващите. И също това, че си на дъното, приятелю, или си някъде надолу, не трябва да те зарежда с негативизъм и да си лош и мразещ, а трябва да си благодарен, че нещо се случва и да се развиваш и да работиш още повече. Поне това според нас е тайната на всичко. Точно така, трябва да
бъдат по-позитивни хората, за да може да се постига повече. Съответно, дори като се скачаш на върха, също да не забравяш откъде си тръгнал. Аз спомням, че преди 10 години в едно студио записахме с един човек и сега той продава банички, а ние сме на турне. Той много псуваше по всички, а ние само говорихме кой какви песни прави, кой какво прави, кой как се развива и така нататък. Това го дам като някакъв такъв много глупав пример, но това говорим. Не, че да продаваш банички е лошо. Боже, ако ги няма хора с баничките бузи, няма да ги има. Просто имам преди, че... У мен, примерно. В тия банички са толкова вкусни. Не съм чувала, аз не съм яла банички. С яйца и сирене са. Уникални са. Тук ли? Не бе, там. Кои са любимите ви изпълнители от световната и от БГ музиката? На кои се възхищавате? Имате ли някакви идоли, на които по някакъв начин не да имитирате, но просто да все пак да искате да постигнете нещо като тях? На мен ми харесва всичко, което е готино. Вече музиката до толкова се надгради и еволюира, че всеки вече може да прави качествена музика, стига да има нужния потенциал. Затова имам предвид, че както Snoop Dogg може да прави яка музика, така и 50 и още 100 човека. Така че имам много любими. Аз напоследък съм на вълна The Weeknd и Justin Timberlake покрай Монти, той ме запали. И гледам постоянно в интернет концерти, перформанси, в апаратна сцена. Оня ден се изненадах и от Jay-Z и Beyoncé бяха направили много готин лайф на Грами на наградите. И като цяло това са едни от основните изпълнители, които аз така следя и като начин на обличане, поведение на сцена, музиката, която правят. Хотелите, в които спят, примерно, лимузините, които карат. Няколко основни фактора, които със сигурност ни вълнуват и всички ни. И гледаме да се опитваме да стигнем до тях, защото те са световно известни, значи от тях трябва да се научим. Аз се кефа на много работи. Аз слушам всичко. Всичко слушам. Само кефи много тази песна Джон Нюман, много яко. Тя е много яко. Иначе Cannibal Corpse слушам, в смисъл Лорди, Еминем, шегувам се хора. Всичко слушам. В смисъл, аз мога да си слушам всякакъв стил. Само тази българската музика, там има една българска музика, дето не ми допада много. Имат хубави песни, нямам против, просто и хората казват, то като си пинеш не мога да не си пуснеш. И аз викам, то пас като си пина съвсем па не ми се слуша. Аз като съм трезвен мога да я слушам, като си пинам съвсем не мога да я слушам. И малко проблем, нали, но всичко е наред, слушам всяка музика, с живи здрави всички да работят. Димчо много ме кефи какви текстове прави, много е яко. В България кой друг на кефи? Има някакви хора, дето на кефи. Литър Джак, един много готин пич от Пловдив, той има много хубави песни. Ice Cream ме кефа, те не са никак лоши. Слушам си ги. Она вечер си пуснах... Сериозно? Затова му е платено. Не, сериозно, една вечер си седнах. Една вечер си седнах и си пуснах една песен. Пуснах си втора, трета, четвърта, пета, шеста. Ние имаме 10 песни. И по едно време свършиха и гледам, имали 2-3 часа и към имаме много някакви песни. Каквото ми става. Чисто като фен си ги слушах. Защото аз страдам от тя на безнация, аз страдам от разчетворение на личността. Рак. Вървиш винаги 2-3 дена назад. Че лошо ли? Какво проблем е? И така, някои фенски подходих към нашите песни една вечер. Много си изкява. Има някои неща, дет ме дразнат там. Най-готиното е, че мога да им кажа и да, в смисъл, мога да си кажа на себе си. Той визира нашите вокали, нашето пеене. На мене, на нея и на Виктор. Не, Вики. Остана да кажем, ай след някой, да допълним с водите. Аз съм за някой най-хубавата, за някой най-гадната за година.
Чакаме. Сега е момента. Мишка. Зоди, Мишка, бе. Скорпион съм. Някои хора много ги харесват, тъй като са амбициозни, но имат и още по-хубава страна, защото са и готини отгоре на всичко. Защо ме кълвете вие от двете страни? Това ви е рак. Той няма щипка, бе. Има само... аз нямам щипки. Ако нямам щипки, кой има, бе? С една по-малко... Ти имаш на опашката, ти си сбъркан, разбираш. Аз имам в ръцете човека ножици, Едуард с ръцете ножици съм аз. Тя не го знае този филм, тя малка. Казва се. Нормално е Едуард с ръцете ножици да не е така. Питай ни за нещо друго, много си готвим. Благодаря. От толкова много участия, писане на музика, кариера, остава ли ви време за личен живот? Не остава почти. Остава по 1 час, 2 на седмица макс. Елена да кажа, че не остава време за личен живот, е малко идиотски. Яре, моля. Стига. Сега ще познат ни слухове, Елена няма време за личен живот, залиняла, знам се какво. Казах малко. Казва и имам много време за личен живот. Не работим изобщо, нямаме никакви други ангажименти, освен личния живот и... Това те прави да изглеждаш по-хубаво. Истината е, че скоро доста преплетох границите на личен живот и работа, защото не за друго, докато бях на работа, си изгубих личната карта. Затова се поумесиха малко двете понятия. Благодарим за интервюто и предоставения шанс за... И ние благодарим за поканата. Наистина ни беше приятно. И искам да кажа, че вашия хит Захир всяка вечер звучи в преданието Флашбек. Това е предаване за Поздрав по Радио Милениум. И всички слушатели се поръчват много тази песен. И то винаги за любими хора, което само може да ви радва. Благодарим им от целите си сърца. Това за нас е най-голямата награда за това да правим. Нямаме търпение да дойдем пак. Какво бихте пожелали на нашите слушатели? Да са добри, В това, което правят. Защото това на първо място преди всичко е здравето. И да обичат българска музика и да слушат. Аз ще им пожелая да са живи и здрави и да обичат живота. Това е най-хубавото нещо на света, да обича живота. Ако не обича живота, и то няма да те обича и така едно такова също. Най-хубавото е, когато правиш пожелания трети, че можеш да кажеш и да се присъединиш към първите две. Бъдете живи и здрави, обичаме ви, колкото и тривиално да звучи. Приятно ни е и правете само хубави неща, за да ви се връща такова. Ние наистина ги обичаме всички тия хора, това не е тривиално. Ние ги обичаме, наистина. Обичаме ви всичките. И всеки път показвайте, че вие ни обичате, ако не обичате. Ние ще се стремим да го показваме винаги. Чао! Чао, бе! Чао!